Представете си, че имате главоболие и помолите лекар да предпише лечение на съседа ви, така че да спре да ви боли вашата глава. Нали, звуча абсолютно абсурдно, но в работата си, ако се замислите, може би правите точно това. Когато изпитате някакъв дискомфорт, предписвате лечение на колегата си, за да ви стане на вас по-добре. Например, ако е заболяла главата от това да работите извънредно и да довършвате чужда работа, предписвате лечение на другите да бъдат по-ангажирани към собствените си отговорности, вместо да предпишете същото лечение на себе си. Ако ви е заболяла главата от хаоса, излишните приказки и дублираната работа, предписвате лечение на другите да бъдат по-организирани, вместо да предпишете същото лечение на себе си. И скъпи слушатели, няма как на вас да ви стане по-добре, докато предписвате лечение на другите.